Здравейте, аз съм Бини Фюз и днес ще направя второто си ревю на играч на FIFA 19. Играчът ще бъде не кой да е Едуин Ван дер Сар. Тази легенда, която ми се падна от SBC-то за Baby Icon пред няколко седмици, първо ме постави със смесени чувства, тъй като миналата година всички знаем, че голкипърите, които бяха икони, не ставаха. Имаше само няколко вратара, които наистина можеше. Тази година обаче съвсем различно. Почти, как да кажем, има поне 5 или 6 вратара, които в цялата игра могат да ви свършат предостатъчно добра работа. Също така, с лека корекция, когато ги местите, това може да ви помогне. Но Baby Icon-а на Edwin van der Sar и изобщо всичките му версии, според мен са наистина много добър избор, тъй като гледах достатъчно турнири тази година и забелях, че доста хора ползват Сар. Падна и себето, бях разочарован, защото очаквах някаква много по-готина икона, нещо да кажем от рода на Дел Пиеро. Но, както и да е, приятно ме изненада, така че започвам. Искам да ви кажа, първо, цената му е под 400 000 за вратар. Ако нямате какво друго да апгрейдвате, да, може да ги дадете, ако имате излишни пари. Ако не, минавате на един Нойер или на един Дехея и си решавате проблемите отново. Но в зависимост, това е плейстайл. В зависимост дали харесате даден играч, дали ви съвпада с отбора и така нататък. При мене, в моя отбор, Сар пасна перфектно. И останах доста приятно изненадан, за пореден път да го казвам. Изключителен рефлекс има, висок е, означава, че финесите с лека корекция може по-лесно да ги хваща. Той е sweeper keeper, което означава, че доста по-лесно може този термин навлезна най-вече, когато по времето на Нойер, нали най-вече, в смисъл и преди го имало, но Нойер го усъвършенства. Това е играта извън пеналта. Доста по-лесно от всички останали вратари, освен Нойер, може да излезне и да блокира много по-успешно удар или атака, или защитник, нали, в който в момента ще нали, направител по-точно, който ще получи топката. Играе доста добре с глава извън наказателното поле, има силен удар също така. Играта му с ръце и с крака е много добра, хубав пас с крак. Силно хвърляне има също, което това е един от основните му предимства. Вместо да стреляте топката нали, от крак, да изстрелвате, нали, да правите тония бък, който имаш при няколко месеца навлезна, може да пробвате точно това. С ръка стига до центъра без никакъв проблем, дори по някакъв път и повече, ако успеете да го направите както трябва. Много добър. Придава ми сигурност, спасява критични ситуации. Не веднъж не съм успявал да си преместя вратара където трябва, за да се спаси, но то е успявал. Ще видите в клипчето, даже може вече да върват, тъй като вече станах около 3 минути, аз не искам да е много дълго ревюто. Общо взето вратара е страхотен, но ако имате излишни пари, тъй като все пак 380 000 плюс, дори за бейби, в момента на този стане играта са си много. Ако ви се падне случайно и се чуете дали да го продавате или нямате достатъчно добър вратар, това е вашия избор наистина. Ще ви спаси, ме ми спасява много мачове. Вадим в критични моменти и след което нали знаете алгоритмите, глупостите и тъпата скриптирана игра обръща нещата в моя полза. Надявам се ревито да ви е харесало, може да видите на клипчетата, които върват, че все пак той наистина има доста дори умения и рефлекси. Това беше от мен, Бинифилс, до нови срещи!